Аз съм Борис Бародеров и гледате най-интересното от света на спорта. Пръстени новина от лагеря на летица, Тодор Батков е редил се такова на колелно три нови факта. Те сега подготвя градия и тръстен трябва на колелно и вълям солем. И така сега отговори се с трасера на армията, че свършат работа, за което Олеон Вулидиш да слезе от палмата. При един час най-добри един Джуди Здравко Костов се забавя от световното парето на Германия, като успешно е педал на човек. Това беше всичко от мен, а сега продължете с прогнозата за времето. Емил Чудаков. Благодаря. Добър вечер, аз съм Борис Бърдерв и вие гледате най-интересното света на спорта. Чепът Алески Тора, Шматков се явича на футболистите, почините, геобеци, лабаци, три големи водки. Ски българския скиор Катио Дафовски, представи билета, ски спава Швейцария. Той сме без проблем, флагчета, обаче малко ще е пленал, филишира на пленал, и за финал една неприятна новина от зимния турнир по футболския поле. Точно като точно най-накрая падна, Това е всичко от нас. Вие гледате програмата на BTV. Продължаваме с времето с Емил Чудаков. Blah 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 bl